Здравейте! Днес ще приготвим традиционен български десерт – тиква с мляко и яйца. Тя се готви много лесно, бързо, може да остане в хладилника няколко дена и да си я хапвате студена, просто уникално и зимно ястие. Надяваме се рецептата да ви е интересна, останете с нас, започваме! Първоначално трябва да изсварите вашата тиква. Нарязваме я на купчета. Това е 1 кг тиква, 1 кг сурова тиква. Аз използвам този сорт, който прилича на цигулки, не знам как точно се нарича. И го режа на купчета. Горе-долу с тази големина, може и малко по-големи. Слагам ги в една тенджера. Гледайте тенджерата да е голяма, за да може тиквата по-добре да се свари, защото реално ще варим на пара. И добавям 1 литър вода, който в моя случай няма да покрива цялата тиква. Така една част от нея ще остане отгоре. Не искам да се вари много, искам просто да се задуши добре. Слагаме на котлона и оставям да се готви. Варя тиквата само 10 минути след като заври, защото не искам съвсем да се развари, тъй като ще бъде допълнително обработена. Сега слагам 4 яйца в една купа и ги разбивам с една чайна чаша захар. Аз използвам малко по-малко чайна чаша, защото не искам да е много сладко, но като цяло за това количество в рецептата е една чайна чаша. Просто ги разбъркваме, не правим нищо специално. След това ще добавим няколко капки от ванилия. Може да използвате прахче, може да използвате като мене есенция. И 1 литър прясно мляко. Прясното мляко и яйцата трябва добре да се смесят. Ако не ви се бърка на ръка, може да го направите с миксер, но няма нужда да правите някакви геройства и всичко да е свръхразбито. Просто трябва да са смесени добре. След това заливаме тиквата с получената смес. И я слагаме да се пече за около 50 минути на 180 градуса в предварително загрята фурна. Нашия традиционен български десерт, тиква с мляко и яйца, е вече готов. Както виждате, наистина всяко дете може да го приготви. Надяваме се, че рецептата ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Базрукола, благодарим ви, че бяхте с нас.